Правото на живот значи ли и право на смърт? Достоинството и надеждата имат ли тежест в такова тежко решение? Имаме ли юридически гаранции против злоупотреба? Това са част от въпросите, които обсъждаме днес заедно с Иван Стойнов и Стоян Ставро, разглеждайки решението на Европейския съд по правата на човека относно делото Мортие срещу Белгия. Темата е трудна, епизода съответно е доста плътен. Надявам се да ви е интересно. Стоян, готов ли си за поредния ни разговор в дълбините на европейското право? Да, с Иван съм готов, да. Той ще плува, ние ще гледаме. Бе. Аз така си го представям, не знам. Абсолютно. И темата е много тежичка, да не кажа, макар че умалителното изобщо няма да е умалее, така че да. Ние в интерес на истината по темата, която е, нали, свързана с евтаназия, ние един път бяхме записвали, мисля, преди 2 години вече, бяхме записвали епизод. А сега всъщност това, което ще направим, ще влезем в нещо, което е малко, малко по-актуално. Едно решение, за което Иван след малко ще сподели, което е от 2023-та. 22-та е самото решение, но влиза в сила 23-та да. Година. Тоест сега ще минем през нещо, което е малко... И мисля, че не сме го говорили с тебе. Само за евтаназия вследствие на физически проблеми сме го обсъждали. Не сме говорили в контекста на психически. Това е специфика наистина. Така че медицинския критерий, защото, нали, има и концепции за евтаназия, които изобщо не искат медицински критерии. Тоест те по-скоро теоретични. Нали? Те нямат някакво практическо значение в Европейския съюз. Докато проблема, нали, трябва ли да си в терминален стадий на някакво заболяване, което е физическо унищожава тялото, или пък може и да си просто в една хронична депресия. Е нещо, което наистина вълнува практически Европа, така че наистина казва се изцяло в този център. И аз, естествено, в ролята на абсолютния лайк като цяло в нашето предаване. Не знам, това предаване ли е всъщност? Предаване. Ако не предаваш нещо, кое предава? Ти, нали, чета от какво беше? Аз опитам да приемам. Предател. Да. Тебе, наистина, какво е нашия епизод без някакви тъпиши ги в началото? Няма как да... Всъщност това, което, нали, на мен ще ми е доста интересно, тъй като аз опитах да се запозная, но честно казвам, трудно ми беше това, което Стоян ти беше ми пуснал преди самия запис. И най-вероятно тук цели от техническите неща ще може да ги минем заедно и с тебе, Иване. Предлагам направо да направим един бърз очек точно за какво говорим, каква е случката с дамата, нали, защо е толкова Мортие. Особено това дело. Така, делото е Мортие срещу Белгия. Специфичното в това дело касае се за една дама, отново, предния път ни събраха няколко дами, сега една. Госпожа Мортие страда вече повече от 40 години от клинична депресия. Вследствие на изменение на белгийското законодателство, тя решава да се възползва от възможността да пристъпи към евтаназия, с което да прекрати своите страдания. Обръща се към лекар, който практикува тази медицинска услуга или медицинска грижа, тук ще видим как ще бъде квалифицирано. Спазва се цялата процедура по съобразно белгийското законодателство. Госпожа Мортие бива евтаназирана. Вследствие на това, нейният син обаче се обръща към белгийските власти, обръща се към, в частност, прокуратурата на Кралство Белгия с искане за възбуждане на наказателно производство срещу лекаря, за това, че той е нарушил правото на живот на майка му на член 2 и също така, че то е извършено в нарушение изобщо на белгийското законодателство, не предвиждайки възможност за консултиране и взимане становище на неговите близки. Сега тук, разбира се, прокуратурата на 2 пъти образува производство и двете производства приключват без повдигане на обвинение към доктора, считайки, че съответно процедурата по евтаназия е извършена съобразно законодателните разпоредби на белгийското законодателство. И в мен не се включва съответно информиране на близките. Не, дава се възможност, или т.е. няма задължение лекаря да се обръща към близките, освен ако няма изричното желание на самия пациент. Т.е. това е един баланс, който е направен между медицинската тайна, която той трябва да спазва по отношение на своите пациенти и евентуално желанието на пациентите да се обръзат своите близки. Т.е. единствено и само ако пациентът желае, той може да се свърже и да приобщи към
процесът близките. А в конкретният случай жената не само това, тя изрично на няколко пъти е отказвала да се свържи с двете си деца, с които тя не поддържа контакт от дълги години. Нали, в крайна сметка синът не е удовлетворен, подава молба до съда в Страсбург за нарушаване, в частност на две разпоредби, на разпоредбата на член 2 и на член 8 от Европейската конвенция. От предният ни епизод, когато говорихме за климата, отново се оказа, че са тези две разпоредби, правото на живот и правото на личен и семейен живот. Това, което е специфичното за това дело, всъщност то е доста многопластово. Защо? Това не е първото дело, което касае казуси, свързани с грижи в края на живота, както е модерно да се казва в момента. Но за първи път това дело говори пряко за евтаназията. Повечето предходни случаи, като се започне от първите от 2002 година на Деян Прети, Дейвид Пърди, Никелсън, Хас и другите, те са свързани в контекста на тъй нареченото асистирано самоубийство, което е малко по-различен аспект в материята на грижи в края на живота. Тук за първи път говорим за евтаназия, т.е. тогава, когато медицинско лице поставя пентобарбитала, т.е. това лекарство, което всъщност причинява леталният изход, смъртта на пациента. Това е едното, т.е. първо за първи път самият съд по правата на човек ще се интересува от тази. Второто, а всичките тези дела, които споменахме и по-скоро, винаги се опитват да установят, че член 2, правото на живот, включва в себе си и право на смърт. До този момент, до това дело, съдът в Страсбург систематично отказваше да се произнася по тази връзка. За първи път в това дело съдът в Страсбург каза, да, ние не може да изведем от член 2, от правото на живот, право и на смърт. Но ние не можем да кажем и че член 2 забранява персе евтаназията. Тоест, те казаха, член 2 не може да се разглежда като забрана, тоест правото на живот не следва да се разглежда като абсолютна забрана от само себе си на евентуално една процедура по евтаназия. И те казват, разбира се, тя трябва да отговаря на изискванията и на задълженията, които проистичат на една държава член, от член 2 за грижа за живота, за съхранението на живота на своите граждани. Тоест, все пак тази евтаназия трябва да е разписана в закон, да има специално грижа, да сме убедени, че това е действително, осъзнато, информирано, волево решение на пациента. Тоест, от тази гледна точка, за първи път, съдът ясно очертава, че евтаназията не е несъвместима автоматично с конвенцията. Извинявам, ще прекъсвам, защото не хвърляхме вече доста неща на масата. Искаш ли лека по лека почваме да ги... Да, разбира се. Защото я си ги държам. Още не сме стигнали в член 8, сме само на член 2. Тук едно от нещата, пиемо отзад напред малко да тръгнем. Това, което сега последно направих някакво разграничение, е казал, окей, нали, не забранява евтаназията, но такъв случай по какъв начин се различава от право на смърт? Мисля, ефективно не е ли... Тогава право на смърт. Не е гарантирано такова право. Тоест, правото на живот не ти гарантира и субективно право на смърт, което да вменява позитивно правни задължения държавата да ти гарантира такова право. Те казват, правото на живот не забранява евтаназията, но има определени задължения на една държава член по конвенцията, страна по конвенцията, да спазва, т.е. има позитивно правни задължения, които тя следва, за да гарантира изпълнението на съхраняването на правото на живот. Т.е. тук те казват, когато държавата е изпълнила тези свои задължения, гарантиращи правото на живот, тя може да предвиди в националното си законодателство и евтаназия по начин, по който всъщност да се гарантира, че тя не нарушава това право. Тоест, те казват, една държава вече е свободна, ако тя реши, не че произхожда от конвенцията като задължение, ако тя реши свободно да уреди в националното си законодателство тази процедура, тя може да го направи, но следва да го направи при зачитане на определени параметри, които ние наричаме позитивно правни задължения, така че да
тази евтаназия да не нарушава правото на живот. Тоест, това в някакъв смисъл по-скоро отвързва ръцете на държавите, ако изобщо се е имало нужда от такова отвързване, тъй щото да бъдат в синхрон с конвенцията и съответно да имат локално законодателство, което все пак позволява. По-скоро това е нещо. Това е, да, да. Точно така. И допълнително защо... има и нали, този наратив, че не задължава държавите пък да дават това право на техните поданици, защото точно е някакъв ужас. Нали, хората ще са такива, нали, нали, Европа иска да ни убие. Не. Значи нито конвенцията, нито правото на Съюза, защото неминуемо в този разговор ще стигнем и там по една или друга форма, не се опитва да наложи етичен избор. Такова нещо няма. Това, което те казват е, че при определени параметри, ние ще трябва обаче да зачитаме етичният избор, направен от други държави. Тоест, ние живеем в един свързан свят. Дали ще е в рамките на класическото международно право, дали ще бъде по някакъв начин наднационално, е без значение. Ние живеем, движим се и в рамките на това ние може да извършваме различни етични избори като индивиди. Това е нашата свобода на автономия. Решението го препотвърждава, между другото. Той казва, вие трябва да намерите държавите такъв баланс между автономията, свободата на автономията на личността да реши кога, как, по какъв начин да може да сложи край на собствения си живот. Нали? Така че да предотврати болки и страдания или унижаващо за личността преживяване. Така че тя ни го гарантира конвенцията и те казват, когато един индивид избере, направи един определен етичен избор, позовавайки се на инструменти, които са валидни в една държава, не следва останалите държави да се опитват да отхвърлят този етичен избор. Тоест, както ако ние искаме някой да зачита нашите разбирания, нашият етичен избор, който правим като общество, реципрочно ни казва конвенцията и правото е, че вие трябва също така да зачитате етичният избор и правото на някой друг. Никой не се опитва да наложи. Нали, това няма. Нито конвенцията има такава цел, нито каквото и да е друго наднационално и извъннационално. Признаване на такова разнообразие от решения. Да. В смисъл, не можем да го избегнем да си поставим този въпрос. Днес на територията на Европа, не говоря на Европейския съюз, вече 7 държави са тези, които са признали възможността под една или друга форма за евтаназия или за асистирано самоубийство. Окей, нека да се накажем. 6,5, защото Франция в момента е в процес на обсъждане на законопроект, който трябва да даде възможност на лекарите при спазването именно на такива гаранции, които проистичат и от практиката на съда в Страсбург, да зачита, за зачитане на правото на човека, да могат да предоставят такава възможност за евтаназия или за асистирано самоубийство. Да, може да кажем, да, че държавите не са длъжни да осигурят това право, т.е. да помагат, но не са и длъжни да му пречат на човека, който е решил да извърши такова, нали, нещо с живота си. Т.е. някаква степен това е разширяване на начина, по който държавата може да регулира правото на живот. Нали? Защото това имаше едно време в българския семейен кодекс, включително такова, ако един е виновен, другия съпруг иска да... Ако този виновния съпруг иска да прекрати брака, ако пък той невиновния иска да го държи в брака, може да откаже развода. Тоест един вид принудителен развод. Принудителен брак. Не ми ти давам развод, защото си виновен и искам да си в брак. Това е безсмислено. Само че съществуваше такава регулация в България продължение на дълги години. Нали? Тоест някакси разглеждаш се брака и отказ да се даде развод като някаква форма на наказание на виновния съпруг. Щом другия иска да го държи в брака, ще го държи в брака, докато той реши. Фантастично. Не може да прекратим този брак. И това е някаква форма на наказание. Ма брака не е наказание. По същия начин живота не е наказание. Никой не може да бъде държан в живота на сила. Държавата трябва да го осигури, разбира се, тъй като тук има много рискове, държавата да каже, като не искаш, да ти помогна тогава да умреш, като не искаш да живееш добре. Имало е много случаи на злоупотреби с такива процедури по евтаназия и държавите се държат, така да се каже, от Европейския съюз, стриктно се наблюдават да не би да тръгнат по една такава плоскост, в която, нали, предлагат по-лесната смърт в сравнение с трудния живот, защото живота е труден. И от тази гледна точка Европейски съд действително следи върху това държавата да не скаже от името на хората, да кажем, те имат право да умрат, защото не им позволя да умрат. А да се грижи за техния живот. Тоест, той има позитивно правно задължение на държавата да се грижи за живота. За живота, да. Да, обаче нямат задължение да се грижи за смъртта, но не може и да ни пречи.
ако реши и предложи достатъчни процедури, нали, априори и постериори, нали, т.е. има контрол върху решението в няколко точки, които ние ще разгледаме, нали, компетентност, автономност и критерии медицински. Нали. Ако има тези неща, държавата може да каже, да, това е твой живот, прави каквото решиш с него. И само да продължа върху това, да, което Иван каза преди мъничко, нали, тази част мисля, че стана ясна, но допълнително нали, остана с впечатлението, че ние трябва, зачитайки съответно начин, по който се регулира в различни държави, нали, държавите допълнително трябва да зачитат това, че има различни решения в различни държави и поданици на съответната държава, където няма такава регулация, могат да извършват това нещо в държава, където има такава регулация, което значи, че нали, ще се уважават локалните правила, които са на съответна държава, като това е урегулирано. Всъщност това не е толкова хипотетична ситуация. Изключвам факта, че познаваме достатъчно добре произведения на изкуството, които говорят за подобни нали, филми сме гледали и така нататък, но това нещо се случва на практика и то се случва много широко, да го наречем от средата на 90-те години. Разбира се, най-емблематичният пример беше Швейцария. Нали, въпреки, че хората очакваха, нали, са останали с впечатлението, че там евтаназията е разрешена. Не, евтаназията в Швейцария е забранена. Тя е наказуема и до ден днешен. Това, което не е забранено на практика и откъдето се отваря вратичката, е тъй нареченото асистирано самоубийство. И всъщност в Швейцария има страшно много клиники, нали, които осигуряват възможност едно лице, което има съответните данни медицински, да пристъпи към асистирано самоубийство. Т.е. тук лекарят стига до момента, в който той подава смъртоносната доза на пациента, но пациента сам пристъпва към този. Пациента не иска спусъка. Да, той е този, нали, това е разликата с евтаназията, където пък лекарят е този, който ще извърши съответното деяние. Първите дори случаи са именно пътувания между Великобритания и Швейцария с търсенето, но това продължи буквално в последните години. Може би, понеже се намираме в такова предаване, Жан-Люк Годар, който умира на 13 септември 22 година, той умря именно след асистирано самоубийство в Швейцария. Нали? Бащата на новата вълна в Франция. Полет Гиншар, една, между другото, министърка в правителството на Лионел Жоспен, казвам го, защото това са граничните региони, които се по-често за ветераните, една от най-върлите противнички на евтаназията. Тази, която между другото 2005 година прокарва настоящият закон Леонети в Франция и гласува за него, който отказва тогава този тип и всъщност единственото, до което успява да постигнат е да приведат пациента в една кома, буквално часове преди да почине, нали, нещо, което е достатъчно критикувано и силно критикувано във Франция. А самата тя избягва в Швейцария, за да се ползва от същата тази грижа, която в кавички го нарича. Е, не може да отидем сега да се караме с нея, нали, смисъл? Да, но не, става въпрос, че това се случва в Белгия, понеже казусът е белгийски. Според данните, именно на този съвет, който следи, комитет, който следи постфактум за изпълнението на всички тези процедури в Белгия, са установили, че мнозинството за 2021-2022 година, мнозинството от случаите на лица, които са използвали възможността на белгийското законодателство, са по-скоро лица, които са от пограничните региони на Франция, на Германия, някой на Нидерландия, т.е. които отиват в Белгия, за да се възползват от това. Т.е. ние наблюдаваме именно тази хипотеза, за която ти казваш. Едно лице, което не е съгласно с собственият си на избор на собствената си държава, как да я регулира този, просто се възползва от свободите, които са му предоставени. От общността. В случай от Съюза, да, не, за да отиде в съседна държава, която е направила друг избор етичен, за да може да се ползва от този етичен избор. Това, и това нещо не е ново. Така беше с, между другото, с абортите, така беше с еднополовите бракове, така беше с асистираната репродукция. Нали? Пазаруване на правен ред. Да, те си... Нали, пазаруваш ли това, което... Ти използваш правния ред на една друга държава, за да удовлетвори и да направиш собственият си избор. Нали, в едно такова пространство, каквото ние се намираме в момента, това е нещо, което ни е гарантирано. И проблемът идва в момента, в който, особено когато говорим вече за евтаназията, тук е много по-чувствителният момент, защото тук се сблъскваме с фундаментални разбирания. Това е за човешката крайност. Нали. И
Къде е практическото измерение? Ами в България до ден днеш ние сме го забранили, евтаназията е забранена в закона за здравето, и нашият наказателен кодекс, той не съдържа изрична разпоредба, която да забранява, която да наказва евтаназията, ние го трактуваме по убийство. Общия състав на убийство. В конкретният случай, какво ще се случи, ако един български гражданин се възползва от съответно една процедура в Белгия? Което неминуемо се случва между живота. Може и да се е случвало, ние не знаем на този етап, защото личните данни в Белгия са засекретени. Тоест комитета разглежда само по определени номера и така нататък. Тоест там се запазва тази информация. Тоест ние не знаем, може да е имало такива случаи. Но ако случайно, както е в случая с госпожа Мортие, ако роднина Успори пред българските власти, нищо не е пречи на нашите разследващи органи да се обърнат. Съответно, имаме екстериториално приложение на наказателния закон спрямо определени типове престъпления. Член 6 от НК го гарантира. Да се обърне да изисква отговорност от лицата, които са извършили това деяние. Защото това е убийство според българският кодекс. И тук ще се сблъскат вече не моят избор спрямо твоят, а изборът на една държавна, на една власт с избор на една друга. Това е някакъв правен парадокс практически по този начин. Не, то не е парадокс, то неминуемо се случва в един прекрасен момент. Той заради това трябва да може да намери механизмът и балансът да се урегулира, да се гарантира, че аз няма, нали, както няма да ми наложите да призная евтаназията, така ако обичате, вие не се опитвайте да ме санкционирате, че аз съм я признал. Нали? Тоест, ние трябва да намерим начин да живеем съвместно с нашите различни избори. Както Ирландия. Ирландия, когато си спомня това дело за аборта, не случайно го казах, делото Гроган. Ирландия забрания, беше конституционно забранен аборт. До 2009, мисля, че да не, в момента може и да лъжа, но в тези години са. Нали? Беше забранен аборт в Ирландия. И господин Гроган, който е студентски активист, който напечата на тези книжки за първата година отзад клиники в съседната част, от другата граница на Ирландия, на практика в Великобритания, където е разрешено, имена на клиники за аборти, той е преследван от ирландските власти. И те казват, това е нашият избор. Нали? Другият избор, ние не го санкционираме, че те са легализирани, но ние си имаме нашият избор. Ще трябва да минат десетилетия преди да можем обществото да приеме това. За да може Ирландия днес да каже, променяме конституцията, премахваме забраната за аборт и така нататък. Но това трябва да е еволюция на обществото. Не, нагласите вътре. Именно. Но и това без... да не се политизира, което ще е доста сложна работа. За съжаление, да. Да, и плюс това, това са някакви биодисиденти, нали, с оглед на тези биоправа, които се очертават, но, но това е една много сериозна провокация към държавата, защото забраната на евтаназията като форма на убийство и то, нали, на злоупотреба, защото в края на живота, особено човек, който страда, нали, то е много лесно, така да се каже, податлив на такива предложения и прочее, така че включително още повече ние сме влезли в най-болезнена точка, ако е наистина в хронична депресия. Да, така че това, малко ще върнем към самия казус. Към това нещо, но, но това е много сериозна провокация към държавата. Тя обявила това за едно от най-тежките престъпления. Казва, че аз като империум заставам зад санкцията, която ще наложим на всеки един, който извърши подобно убийство. Още повече в тъна, защото това лице може да се нарече да се намира и в безпомощно състояние, което е квалифициран състав с много по-голямо тежко наказание. И изведнъж, нали, се оказва, че е толкова лесно, колкото се взема влака и да кажа, маната на твоята държава, нали, на твоя империум. Нали, това е, как да кажа, това директно удря достойнството на тази държава, нали, че тя, нали, по някакъв начин налага определени етични ценности. Между другото, е, голяма е битката да се деморализира наказателния кодекс. Това все още държавата дали може да има достойнство? Ами, как, като държава, нали, тя моли да се изпълни наказателния кодекс или е въпрос на 20 км отстрани, нали, да отида от татка в другото е там съседното селище и да направи каквото си искам. Па тя нека ти с големите ценности, нали, които си вкарал в наказателния кодекс. С данъците така става. Ами, да, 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 там е, да, там няма толкова етика. В смисъл ли, поне етиката е на втора ръка. Има някаква етика, разбира се, но докато тук това нещо е много популярно, така се каже. Нали? Ние тук в България не допускаме. Това не случайно закон за здравето, то е едно изречение, то изглежда по-скоро патетично, нали, деклариране на някаква висока ценност. В България евтаназията не се прилага. Бре, мамо стара, голяма работа. Нали, тоест,
Това е, така, гордост. И съответно, ако ти го удариш това нещо, една достойна държава ще трябва да отвърне на удара. Това културна ценност е това нещо. Не знам дали си спомняш как го вкараха тази разпоредба, тъй като в България нямаше такава разпоредба, но в, мисля, че беше 2009 година, беше в края на едно от народните събрания, тогава лека му пръсна Любен Корнезов, беше председател на Народното събрание. Той беше внесъл законопроект за легализиране, т.е. за либерализирането на този... Чи детска евтаназия имаш. Нали? Той беше много... Да, радикален. Радикален, наистина, да. Много радикален. И тук, нали, беше големият сблъсък. И всъщност, настоящата редакция на член 93 от Закона за здравето е точно това. Реакцията на собственото му парламентарно мнозинство, защото те бяха в мнозинство тогава, вярно, тройната коалиция, но все пак имаше мнозинство, остра реакция на собственото мнозинство срещу това предложение. Като автоимунна реакция. Да. Някаква форма на автоимунна реакция. Тоест, заради това казвам, че това са неща, които отиват не само от юридическа гледна точка. Те имат и юридически последици. Но преди това те са много по-фундаментални от гледна точка на общество, политика, философия и етика. Да. Има някаква причина, поради която хората да отказват евтаназия, нали? Тоест, ако не стигнеш до тая причина, и то толкова голяма причина, че това е част от идентичността на държавата, със сигурност държавата България, ако някой я наложи по някакъв повод да признае евтаназията, ще използва отново своя всичко кост, нали? Конституционна идентичност. Защото има някаква причина българския народ, да речем, да се идентифицира, да има своята идентичност, едно не, огромно не на евтаназията. Поради каква причина обаче? Това трябва да се изследва, това дълбоко подсъзнание, включително на Юнг, нали, такова колективно. Защо ние имаме такъв огромен, айде да го наречем с истинското име, страх от евтаназия? То не е от евтаназията. Това е даже от какво? Страхът по-скоро от собственото ни осъзнаване като крайност. Нали, човекът най-много се страхува от смъртта. И също така, обаче, като нощните пеперуди, той много често е привлечен от този феномен. Тоест, хем ни е страх, хем сме изключително фокусирани върху него. И ние хем не искаме, ма хем не можем, нали, да спрем да говорим по тези въпроси. И това е, може би, тъй като ние не разбираме какво представлява този краен, нали, момент, за съжаление... Всеки един от нас е краен в своята битност на биологична единица, но може би незнанието какво се случва, нали, това рязко прекъсване кара хората да реагират първосигнално, защитно, реакционно. Следващия момент, когато обаче отидем от другата страна, защото евтаназията всъщност до този момент тя винаги се разглежда като жест на милосърдие към човек, който изпитва невероятно тежки физически болки вследствие на заболяване. И повечето от законодателствата, които са легализирали за евтаназията, включително и този проект, който казахме в момента, който се обсъжда в Франция, те разглеждат възможността за достъп до евтаназията в случаите, когато е ясно, че в относително кратък период ще настъпи пациент. Смъртта. Тоест, тя е неминуемо на хоризонта. За сметка на това обаче те казват, ние може да спасим човекът да не изпитва страданието или да запази в паметта на своите близки, да се запази по някакъв начин, т.е. да запазят по-добри спомени от това, отколкото да го виждат как се страда или как се превръща и как вече не може да разпознава лица и така нататък. А има ли тогава смисъл допълнително като екстенжен на това, което ти казваш, смисъл да запази конкретно достоинство? Защото доста често го чуваме това нещо, да умреш достоинство. Точно това е един от големите дебати, който в момента започва да се води, когато говорим за правото на смърт, особено когато разглеждаме контекста на хартата на основните права. Защото тази харта, за разлика от конвенциите или другите, групира правата въз основа на определени ценности. Нали, те са заглавията на отделните части. Част първа е достоинство. Така е кръстена. И всъщност правото на живот е включено в именно главата или този раздел, който е посветен на достоинството. Тоест има някаква неразривна свързаност. Един живот е част от достоинството. И тук вече възниква въпроса, тогава, ако имаш право на достоен живот, нямаш ли правото и на достойната смърт?
Нали? Разбира се, това е по-скоро екстраполация, която на този етап не е сведена на юридическият терен. Това е по-скоро в момента обсъждане на чисто философско-етичните параметри при четенето на определени подобни конструкции. Но да, въпросът е докъде се простира и къде можеш да защитиш достоинството си. Да. Има нещо много важно обаче. Обикновено под евтаназия има най-различни дефиниции. Добра смърт, достойна смърт, лека смърт и всякакви други смъртове. Точно смисъл, това може да има най-различни. Но има едно нещо, което според мен е причината за това как, защо има едно голямо не срещу евтаназия. То не е заради достоинството. Нали? Достоинството е опит да кажем да на евтаназия. Нали? Достойна смърт човека, нали, все пак той се мъчи сега. Моли да, да болката го превръща в животно. То го връща обратно в едно състояние, което не е човешко. Не е хуманно да оставиш един човек да умира по този начин. По-добре, нали, едно време, примерно, може да се види това нещо, в една битка човек, който умира на полето, нали, ми по-добре му отрежи главата, забужи му един нож, нали, уби го на място, вместо да го оставиш да се мъчи, защото това е нечовешко да го оставиш. Нали, т.е. достоинството наистина се опитва да каже да, но има едно много силно не, което, нали, не случайно дефинира една от предпоставките, за, което го каза Иван, за допускане на евтаназията, е когато пациента няма в себе си някаква алтернатива на лечение, което може да е успешно. Тоест няма надежда. Тоест безнадежността на живота като основание за това да кажеш да на евтаназията. Това е нещо различно от достоинството. Няма надежда. Какво да направим сега? Смисъл, това е положението. Дайте да не. Нали, тоест първо трябва да се откажем от надеждата и след това достоинството ни казва, ето сега, той няма надежда за него. Дайте да достойна смърт. Но първо трябва да се откажем от надежда. И тук идва крипторелигиозният аргумент срещу евтаназията. Какво казва той? Винаги има надежда. И това е, защото винаги има Бог. Няма смърт отвъд надеждата. Не можем да вкараме понятието за достоинство като аргумент, след като ние не можем да извадим от играта надеждата. Надежда има винаги. И ти ако вярваш, и затова всички, които имат, ето ти е, нали, истинската причина на една постхристиянска Европа, която казва не. Нали, ти каквото искаш, говори подсъзнанието, говори това. Не, защото винаги има надежда. Няма да пипате, защото в този свят е Божий, а Бог, докато съществува Бог, има надежда. Ако ти признаеш, че няма надежда за един човек, това означава, че ти казваш, че няма Бог. Това е много брутална атеистична позиция, която Европа все още не може да си позволи, както се вижда, нали, броят са на пръст държавите, които могат да кажат такова предизвикателство, защото това е анатема. Нали, не може да има живот без надежда. Нали, той има винаги стойност, винаги, защото това е част от Божия промисъл. Той даже, знае какво се случва. Даже не е злоупотреба. Да, не, то няма такова нещо. Ти означава, че не разбираш този свят, за да кажеш, че няма надежда. И оттам вече достоинството не е слабо. Защото достоинството е един рационален разговор и казва да, той е човек. Не, не. Но има една предирационална вяра, която ти казва надежда има, няма да пипаш. Има друг, който реши, който ще реши. Нали, ти ще страдаш ли? Няма ли да страдаш? А това не е ли свързано тогава като решение и с душата в такъв случай? Разбира се, че е свързано, да. В смисъл, но душата е по-тежка тема, не е смисъл, тя е по-надълбоко. То, всъщност и тук в делото Мортие, той идва от това, че всъщност първо лицето, което сезира всичко това, е сина, който отказва да приеме. А Иване, само да питам, Мортие, може ли да се каже, че е всъщност свързано с морт, с смъртта? И то си е в основата. Това е случайно съвпадение. Случайно съвпадение, не. Защото това е брутално, Мортие, да се казва човека, който извърши евтаназията. Не, той не е доктора. Жената, която е поискала евтаназията. А не, няма, това е случайно. Случайно, обаче уникално случайно. Това, което вече в делото е по-интересно, е тук, че ние не отиваме при физическата болка. Да. Както и в самото решение казва, няма данни да се очаква скорошно смърт на пациентката. Това, което е всъщност проблемът, е, че тя е страдала 40 години от тежка клинична депресия. Душата изстрада. Да, това е, тоест за нея лекарите са установили, че независимо от всички положени усилия, състояние на здраве и така нататък, те са стигнали до етап, в който виждат, че тя няма. Нали? Тоест, те казват, да, за нея единствената възможност би била вследствие. Но тук вече това, което той влиза. Само ще отворя вратата, защото това не е моята специалност и няма да... Нали, както се казва, аз не съм доктор по философия. Всъщност тук безнадежността е за душата. Тоест, ето това е... Това вече е... Нали. И тук съдът казва, щом белгийското законодателство е допуснало закона си да има не само физическото страдание, но и душевното като основание, това е правото на една държава да го реши.
И може би, да, ти казваш, че сега са малко държави в Европа, те са малко, но са започнали. Разбираш ли? Това е проблемът. Ако тръгнем проблемът, да... Не, да, той е проблем. Да. Той, да. Проблемът от гледна точка на това, че са тръгнали. Това е един дух, който е пуснат от бутилката вече. Аз не случайно казах... Видение в кутията на Пандора. От тук не. Насетне механизмите, които обвързват европейските държави. Всичките свободи, които са ни гарантирани, всъщност ни дават възможност, без значение къде сме, да пристъпим към подобна. Една държава да го беше направила. Една държава. Всичките вече могат да се ползват. Да. Нали? Швейцария беше малко по-особен случай, защото Швейцария беше извън Европейския съюз, имаха ни много специфични споразумения, но това, както виждате, не пречеше нито на Даян Прети, нито на Никелсън, нито Жан-Жак Люк Годар и така нататък, да отидат и да се възползват от Каритас и другите Динитас, между другото, понеже говорихме за Динитас, е едната от асоциациите, които носи това наименование, които позволяват клиники. Достоинство. Достоинство, точно, да. Нали? Така че това е. Да. Ние живеем с това. Ние не можем от тук насетне да го игнорираме и да кажем, то няма да се случи. Спомням си преди много години, когато за първи път започнах да водя лекциите по право на, за занятията си по право на Европейския съюз и говорихме за хартата, за действието на правото на Европейския съюз, им давах примери, между другото, поради някакво стечение на обстоятелствата, говорих тогава за район Панчарево като пример, точно с идеята за Ханс и Ханс, които ще дойдат в България. Тогава, нали, повечето от студентите се подсмихваха, най-малкото заради екстравагантността на идеята. 10 години по-късно се появи случай на Бебесара. Тоест, ние живеем тук. Това го имаме и не може да избегнем. Тоест, да си затвориме и да кажем, ми, да, нашата религиозност не признава. Аз няма да накарам някого да признае нещо, което не вярва. Обществото трябва да го извърви. Един прекрасен ден може би ще го извървим, ще го надраснем или по някакъв друг начин, това не знам. Нали, но ние трябва да знаем как да реагираме. Да. Защото в противен случай се получават фрустрации, които разделят. И тези фрустрации са опасни. Това е много типичен пример за това как правото работи срещу етиката. Нали, смисъл, това е, много пъти са ме питали хора, които религиозно се занимават с тази тема, защото това е нещо, което се занимавам от 2004, но 2009 го преподавам за ефтаназията специално в биоправо. Нали, винаги ме питат, добре, защо това право така, нали, някакси, което е родено, нали, в крайна сметка да защитава някакви етически устои, някакси не е убедително, когато трябва да го направи в някой случай. Особено наказателното, което много давно се е отдръпнало от отвращението, от цялата тая етическа драма, която има. Изглежда сиво ли това? Ами, не? Да, то изглежда така, как деморализирано, пак да използвам тая дума. Тоест, то се е отказало от етиката. Защо го прави това нещо? Защо аз не искам право, което да не защитава това, в което вярвам? Къде са ценностите в правото? Нали? Те се пръщат някакви принципи, някакви абстрактни неща, някакви много рационални, ама ние не сме рационални същества. Нали? Етиката позволява, нали, аз да стана герой заради някаква пълна глупост, но всъщност, нали, аз ще живея в паметта като герой на моята общност. Така че в този смисъл етиката някакси трябва да бъде мютната, или поне неимунната система на наказателното право, която е етическа, трябва да бъде изключена или потисната, за да може да й имплантираме, да й присъдим някакви решения от други правни порядъци. Тоест, нали, тая имунна система, която осигурява, нали, някакси жизнеността на една правна система, всъщност тя е етическа в основата си и ние трябва да я заглушим, ако искаме да имаме трансплантиран бъбрек от Швейцария, нали? Тъй като един човек, който е извършил 20 евтаназии, да речем, в Франция или в Белгия, идва тук и иска да живее вече, нали, след като се е пенсионирал като лекар в България. Само че нашия прокурор, нали, не може да го осъди, не би трябвало, нали, трябва да го оставим. Тоест ние трябва да знаем как да работим с собствения си патос, етически патос, който е зад правото. Обаче това нещо е много трудно. Както Иван каза, някакъв път може да се събудим, нали, кога ще е това и да сме вече, нали, някакси, може би трябва да умрем, някакви други хора ще се събудят. Тоест, може би той е преход е като на Моисей, нали, 2-3 поколения трябва да минат. И изобщо дали ще го достигнем, защото има много връщания назад. Има много хора, които използват това, нали, през всякакви популистски изказвания, които дори човек да не осъзнава защо го прави. Нали, затова е много важен разговор на дълбоките причини. На регулатите. Как? А защо? Защото това подсъзнание политическо се експлоатира за такива биопоп проекти, през които, нали, се чуеш тия хора, що искат да излезат от Европейския съюз. Ми те излезат, искат заради гей Европа, заради евтаназия, тук искат да не убият, заради доматите, които трябва да са квадратни, и т.н. Някакви
някакви призраци, които върват някъде в някакво подсъзнание, които никой не адресира, разбираш ли? А почваме да говорим как. И това е много важно разговора как и защо да е едновременно. Да, и всъщност, а няма такова нещо. Никой не ти изисква ти да признаваш каквото и да е било. Дори ако много внимателно се вгледаме в всичките тези решения през годините, те ти казват единствено, един правен институт поражда правни последици. Тези последици действат във времето и в пространството. И от теб се изисква просто да кажеш, окей, аз виждам тези последици, признавам тези последици и нищо повече. Тоест, аз ще дам правата, които са гарантирани, нали, които имат и които са свързани, даже не правата, а последиците от тези права, които би трябвало да бъдат свързани в България, които са приравнени. Нали, без това, да даваш права. Без да даваш права. Това е специфичното. Никой не иска да го чуе. Никой няма интерес да го чуе, защото тогава изведнъж един основен инструмент на говорене, на формиране на някаква политическа общност ще изчезне. Тогава ти ще трябва да търсиш друг елемент. Но това, което ние казваме в момента, в смисъл и това, с което Стоян преди малко започна, че нали, трябва по някакъв начин да се стигне от обществото в крайна сметка, нали, минавайки през тия проблеми, така че да има информирана общност, така че да не може да се използва като опорка, нали, съответно от политически проекти, които нали, съответно да стигнат до нали, иска да ни убият. Да, има смисъл. Кое работи по този начин? В смисъл, не искам да съм песимиста на подкаста, ама в смисъл, кое е тръгнало изодоле, така че да има някакъв сложен проблем, който да е анализиран от обществото, така че то да информира политика и да каже, вижте, дайте да хармонизираме, примерно, еди какво си законодателство, или поне дайте там да кажем да съгласни сме с това, да може да го прилагаме по този начин. Да тръгнем от там. Щом има подкаст, който говори за това, ще го чуят хората. Трябва да се създаде обществен дебат. Всъщност, при нас не се водят обществените дебати по основните теми на обществото. Ние, за съжаление, сме затънали в съвсем други теми. Нали, обикновено те се изчисляват в цифри. Или някакви километри магистрали, или някакви други неща. Ние не водим обществени дебати. Тоест, ние не водим необходимостта да преосмислиме ценност на етическата система, тоест да оценим етическата система и да си кажем, добре, днес българска, каква е етиката на българското общество? Нали? Защото много ще ми е интересно, ако можем да създадем една картина на етиката на българското общество, каква ще бъде тя? Ако ми позволиш само да, защото с това нещо имам пак някаква концепция, смисъл това, което Стоян каза преди малко, нали, смисъл упрека към правото като цяло в тия неща е, че някакси стои блудкаво, някакво никакво, нали, такова малко импотентно и така нататък. По същия начин, нали, по начин, по който ние сега захождаме към този разговор, ние разчитаме горе-долу на чудо. Нали, импулса, който идва от това, че идва, примерно, дали ще е политик, дали ще е там някой, който нали, просто е някаква публична личност, ще го вземе, ще го облече по начин, по който това да е вау, нали, червено, внимавайте, ужаса идва, нали, убиват ни, искате ли да чуете бомбите нали, в дома си и така нататък. Мисъл, това е просто много по-провокиращо, много, много по-лесно хваща хората да внимават и минава през емоция. Това само по себе си като послание е много по-лесно за преглъщане и много по-лесно да стигне до много хора. Докато нека да направим етически дебат, по който нали, да се чуят различните дисентинг мнения, така че да стигнем до истината, която нали, хората са осъзнали в рамките на еди колко си там десетилетия, да го обсъждаме това на 10 години, за да го хармонизираме. Мисля, не ви ли звучи като малко по-специфичен проект, който не е много народен. В смисъл, може би е интелектуален, може би е малко елитарен, но не съм сигурен, че отива в полето на тялото. Много могат да се... Най-различни са подходите. Аз мога да ти кажа. Това могат да бъдат... Изкуството може да бъде уличната провокация, може да бъде някаква форма на политик, па който обратното нали, пресъздава и облича го в някаква червена, синя панделка. Нали. Тоест, винаги може да намериш. Различни са подходите. Но в един прекрасен момент това, за това трябва да се говори. Просто трябва да спре. Както, нали, понеже пак го споменаваме Любен Корнезов, но тогава това беше пак провокация, но се опитваше да създаде дебат. Нали, в крайна сметка, решението, което беше, беше след дебат. Оживен, анимиран, но имаше дебат. Да, анимиран.
Това беше важното. Докато днес ние не смеем да говорим за тези теми. Тези теми са табу в обществото. Нали? Най-много ще чуеш, ако дори може да се обзаложа, че може да го има и коментар към подкаста. Абе, това ли ни е проблема на обществото? Всъщност да. Всъщност проблема на нашето общество са именно тези фундаменти, етичните ни избори. Защото всичко зависи от тях. Разбирането на един политик, който говори гръмко с добре опаковани теми от и така, опорки, както са модерни сега, е проблем на това, че обществото ни няма етичните ориентири, с които да разпознава тези политици, че са такива. Нали? Това е проблема. Така че да, това са ни проблемите. Проблемите са ни да видим и да си кажем, абе днес имаме нетърпимост. Нетърпимост, която ние не сме видяли преди това. Българското общество беше толерантно към чуждото мнение. Беше общество, което възприемаше и винаги е било емблема на толерантността. Бога ми, онзи ден ми се наложи да разведа един колега французин и за него беше също толкова впечатлително, че в центъра на София на няма и 400 квадратни метра може да намериш храм на 4 религии. И те да са мирно съществуващи, а не някой да взривила другата. Но нашето общество все повече и повече става агресивно общество. Проблемът сега е тази, ако кажеш този дебат, нали, някой изобщо ще чуе или всички ще започнат да реагират първосигнално. Нали. Решението само по себе си не е адресирано към нас да признаваме каквото и да е било. Но това не означава, че ние ще трябва да спрем, да мислим, че тези права един прекрасен ден ще стигнат до нашите граници. Това е въпрос за толерантността в крайна сметка, но трябва да кажем, че говоренето, както много такива теми наистина в биоетиката и в биоправото, не трябва да е просто говорене, защото разговор много лесно се чупи по тези теми. Страшно лесно се чупите по тете. Тоест, не трябва винаги, когато влизаш в този разговор, да, как да кажа, друг път сме си го говорили, ти трябва да се въздържаш. Сложна работа. Да, и затова не можеш да го очакваш този разговор да се случи, нали, на всяко ниво. Обикновено, ако аз гледам телевизия, нали, ти казваш, нали, емоциите са много силни тук. И емоциите, които може да са свързани с личен опит, може и някой просто да ти ги е насадил и инкубирал, нали, в тебе, но така иначе емоциите са много силни и те не ти позволяват дори да слушаш този разговор. Значи повечето от хора, които биха направили този коментар, за който Иван каза, няма да стигнат до място, в което той го коментира. Да. Предварително. Нали, те просто ще се приключат. Те ще направят този коментар с едно начало и няма да стигнат до никъде. Тоест разговорът не е отворен за тях. Те просто няма да участват. Това е някаква толерантност дори към самия разговор, който нямат. Те просто нямат време за тая глупост. Нали, смисъл и така нататък. Така че разговорът не е просто да се говори. Когато имаше други такива разговори, се ми покани, аз много внимавам къде и какво има смисъл изобщо да се говори по тая тема. Защото наистина понякога разговор може да е вреден. Обаче, това, което според мен при евтаназията винаги някакси е успявало да организира около себе си разговор, от моя опит лично, е Иван го каза, тази разлика между грижа и услуга. Защото грижите в края на живота, палиативните грижи, според мен, са категорично и в нашия подкаст предишния го говорихме, това са алтернативата. Тоест, въпросът е, обичаш ли този човек? Обича, защото това е много силна емоция. Нали, дай да не е през агресията. Кой може да спре агресията? Според мен единствено това е. Нали, колкото и да изглежда клише, абсолютно това е. Ако ти имаш твоя роднина, който страда, и ти го обичаш, и той иска да направи това, какво ще направиш ти? Ще му кажеш не, нали, тая евтаназия е нещо много лошо, в България не се допуска, ти го виждаш и страда, той иска, говориш един разговор с него. Ако ти си воден от любовта си към този човек, какво ще е твоето решение? Дай една емоция да изкараме. Това е най-силната. И тази емоция произвежда грижата като нещо, което е огризене. То те гризе. Нали, ти, когато виждаш един човек, който страда по този начин и е загубил надеждата, ти може да имаш собствена надежда, смяташ да имаш, ще има и Бог и така нататък и прочее, но той е загубил. Нали, как можеш да му помогнеш? В тази ситуация, добре, ако намериш някаква алтернатива на евтаназията, дай да я намерим. Ама не просто да забраним и да почнем да е на здраве, да не да гледаме ергена, че нали, следващия епизод дойде. Решихме евтаназията, давай сега. Сериозните проблеми, какво ще правим с този ергенин. Нали, смисъл, дай да занимаваме с нещо полезно. Смисъл, ако това нещо успеем да го пресечем, т.е. наистина останеш там на място и си обвързан емоционално с човек, който страда и иска това от теб, нали, кака, просто остави ме да умра, бе, да му се убим, аз не мога, защото съм, нали, парализиран и нещо такова. Дай ми, помогни ми. Той иска помощ от теб. Тогава, ако започнеш реално да мислиш през любовта, тогава имаш шанс, нали, да блокираш тази агресия, според мен. Но това е много трудно. Това е трудно. И много малко хора ще изпаднат такава ситуация, за да може наистина тяхната естествена, конкретна любов да блокира агресията, която идва, нали, от някаква политическа имплантация в начина, по който те разсъждават. И между това пак трябва най-вероятно да мине
през политическа имплантация. А, част от начин... Мисъл, в крайна сметка това е достъпа до публичното, нали, най-прекия. И нещо повече, това в миналия пример го разгледахме, че нали, начинът по който неща да могат да се комуникират дори на, явно на европейско ниво е, има конкретна конструкция, която позволява това нещо да влезе по-правилно. Ето, конкретно беше група жени, които нали, са възрастни жени, които нали, са конкретно рисков фактор, прочее. Нали, те могат да бъдат изслушани с най-много внимание. Най-вероятно по такъв начин може да влезе и тази тема за качествено обсъждане. Да, сега тук защо е толкова важно да разбереме дали е услуга или грижа. Ако ние го сведем само до услуга, между другото, повечето лекари отказват да го възприемат. Те го възприемат като грижа. Грижа в края на живота. Не случайно използват точно тази. Това нещо трябва да бъде отношение към човека. Тоест, когато ти си загрижен за човека, някакси ти имаш възможността да намериш в себе си силата, нали, да спазиш собствената си Хипократова клетва. Нали. Това е основното. Говорейки за реакцията на обществото и нещо друго, аз съм съгласен с това, което беше казал Стоян. Много е важно и заради това, между другото, решението го има в само че при трактовката на член 8. Една държава трябва да гарантира механизъм срещу злоупотребата с това право. Тоест те казват, окей, ще направите, ще отворите този достъп, но вие трябва много внимателно да изградите система, която да може да предотвратява или да свежда до минимум възможността с тази процедура да бъде злоупотребяван. Защото ние сме гледали, даже някъде тече един филм, който се казва Доктор Смърт, нали, точно такива примери е имало едва ли не. Хора, които са го правили, са злоупотребявали с тази, нали, тази грижа, тази любов и така нататък. Тоест, ти действително трябва да можеш да гарантираш в едно общество, че това няма да даде възможност на един, примерно, на един тинейджер, който е скъсал току-що с приятелката си, просто да вдигне един телефон или айде да не е тинейджер, защото пак ще трябва родителско разрешение, ама да 18 годишен, който не може да преживее, че любовта от гимназията му е решила да замине за някой друг, да отиде при първия лекар, да каже, аз съм много разстроен, аз съм депресиран, не мога да живея повече, не искам да живея без нея, айде, точка. Това трябва да се избегне. И това е най-елементарният пример. Плоският пример. Заради това трябва да знаем, да, тук е разписан. Решението казва, белгийското законодателство е предвидило превантивен, т.е. механизъм, който разглежда първо условия обективни, които са преди евтаназията и задължителен последващ контрол след това. И това нещо в тяхната съвкупност, те казват, не нарушава член 2 на конвенцията за правото на живота. Тоест, да, евтаназията е допустима, да, само тогава, когато тя е рамкирана, за да може да гарантира балансът между правото на живот, между правото на автономия, на волята да решиш какво ще направиш с собствения си живот и общественият интерес. Сега тук много се въздържах да коментирам за опитът да се деетизира правото или нещо изобщо. Деморализира. Всъщност Владимир Янкелевич, може би си го чул този философ, той казва, че по темите като смъртта или другите трябва наистина да се опитаме да излезем извън етичните категории, за да може да водим един нормален разговор. Сега, какво значи това практически? Това означава, че това е много трудно. Това, което той казва, има определени области, социално-икономическият живот, които са натоварени от това, което Юнг нарича колективното съзнаване, които са натрупвани с наслоения, които не ни позволяват да се върнем назад към генезиса на проблема. Защото всъщност ние към смъртта имаме много... да го наречеме странно усещане. Някакви културни предопределености. Да, но едновременно с това ние приемаме редица други. Например, окей, това, че ти се самоубиваш, стига да не е някой, който те не е вече наказуем. Абортът, както и да го гледаме, също е прекратяването на един жизнен процес. Не е разрешение даже.
държави си го слагат в конституцията. Нали? Франция отново е пример. Франция, да. Нали? Тоест, имаме много други примери, в които ние... Най-интересното е, че всъщност без смъртта като такава ние не може да се фигурираме като хора. Нали? Ето, виждаш ръката. На ембрионален стадий ръката е, всъщност представлява като на жабите. Има тук едни ципи. И всъщност единствено смъртта на клетките, които са тук, на тези ципи, когато дойде съответният етап от развитието, ни позволява ние да се оформим, да имаме ръка, да съответните... Тоест, тази идея, че смъртта е неминуемо присъща част на човека, е елемент от биологията на човека. И заради това Янкелевич казва, в един прекрасен момент ние трябва да установим как във времето са се появили другите конотации, да се опитаме да ги изчистим, за да може да водим такъв дебат. Това той го казва, между другото, 60-70-те години на 20 век. Още от тогава, защото си говориме, че е необходимо да има обществен дебат. Преди да дойде правото, защо всъщност е и проблема, някакси когато дойде правото да форсира, имаме чувството, че някой ни притиска, защото знаем, че правото е волята, империума, нали, манифестирането и ти трябва да спазваш някакви правила. Във Франция, която 2024 година ще приема този закон, този дебат се води от 60-те години на 20 век. Това са 60 години дебат, който започва първо на етап философия, социолози, общественици. Ани, води се в последствие едва от началото на настоящото столетие на политическият терен и чак сега ние навлизаме в юридическата му фаза. Този процес, затова ти казвам, че ние трябва да го извървим. Едно общество, сега, ако влезем в българското, къде са тези, които говорят, къде са философите ни, които говорят на този въпрос? Само по някакви подкаст. Ето го. Тук сме. Къде са социолозите ни? Къде са тези, които са културолозите, които ще говорят по тази тема? Нали, няма как обществото да формира. Не очаквайте тези, които гледат Ергенът, да формират тема по, нали, мнение по този въпрос. Аз не бих бил чак толкова крайен в това отношение. Не мога да си го кажа. Да. Те според мен биха искали да извършат други състави. Безразлични. Да. Не можеш да очакваш. Крайни сте. Между другото, и това само ще ви дам по-скоро една реплика на това нещо. Имайте предвид, че включай от хората, които ни гледат в момента, със сигурност гледат някакво голямо количество от тях. Няма лошо. Само по себе си. Просто не е една специфична форма на квалификация е това нещо, което е не е полезно, защото в повечето случаи, когато искаме да имаме някаква видимост на някаква такава важна тема, хубаво е всички сме on board. Това не е проект за 10% от обществото, където сме съгласни. Това е проект, принципно, за обществото. Виж, това не е ad homine. В смисъл, моят линк препращане към това е като към тема. В смисъл, че тая тема, ме преди, че в нея се влага огромно количество пари, огромен медиен ресурс, огромно количество, как да кажа, време, специалисти и така нататък. Има ли такова предаване, което не твърде, че тема? Не твърде, че може. Никой не го направиш, никой не изкара пари от това. Не твърде, че ще има реалити за автаназия. Не, смисъл, нека да. Именно. Не, става въпрос за другото. Ние не можем да очакваме от обществото само да се. Той трябва да си появи първо тези лидери. За да може той да зададе на обществото темата. Да не го очакваме през политиците, защото ти даде този пример с политиците. Не трябва да го чакаме. Ако домата дойде през политиците, нещата стават страшни и тогава няма да стигнем. В тази поредност, която ти описате, по-скоро са върха на копието. Те са върха на копието. Те ще трябва да последват. Но първото нещо, на нас не липса точно този дебат. Нали, да тръгнем от там, обществото да намери своите репери, интелектуални репери, които да могат да зададат тези въпроси. През призмата на точно това отношението, да зададеш въпроса докъде трябва да се простират. Защото ето в член 8 тук, което е дебатирано, е разпоредба, която е в белгийското законодателство, именно за което си говорихме, докъде да се простира етапа между тайната, медицинската тайна, грижата за това ти да опазиш името, достоинството на пациента чрез нас и правото ти да информираш близките на пациента. Нали? Но това не е тема на правото. Не трябва да е тема на политиката. Това ще е тема, която ще трябва обществото да се е произнесло по нея. Нали? А за това той трябва да има своят репер. Да каже, окей, ние имаме този дебат. Този дебат се води достатъчно интензивно.
Нали? Може да в началото няма да го слушат всичките. По никакъв начин не очаквам да го слушат всичките. Нали? Но неминуемо това ще... Правото само оформя вече решение. Правото ще дойде и ще каже как да бъде. Но според мен има много вече изчистени неща и в самото право, включено в това решение. Да. И може би аз ще кажа само две неща, макар че обикновено аз ме влече извън правото, но според мен три неща има много важни. И те са изискването за компетентност на лицето, което взима решение. Тоест, нали, това е интелектуалния компонент, нали, той да знае за какво става въпрос, за какви са последиците, нали, да може да осъзнава решението си. Тоест компетентност. Това са много неща, които подрежат неща. Нали, казва, имаш пред, нали, това, което Иван каза, трябва да има определени репери, юридически гаранции, които държавата да е положила усилия да ги внедри в процеса на взимане на това решение, така че, нали, да сме сигурни, че няма да самоуби се, който желая, нали, просто му е скимнало днеска. Нали. Това не е услуга. Нали, това не е да отидеш в била и да си вземеш, нали, евтаназия някаква. Така че ти трябва да следваш тези някакви. Пътта първо, компетентност, т.е. интелектуалния, т.е. автономност. В смисъл, никой да не му е въздействал, да има възможността сам да формира, това е волевия, за разлика от интелектуалния компонент, сам да вземе това решение. Никой, нали, в някаква степен може да го съгласува, тук се включват това, тези близки роднини, с които може да се консултира, защото тази автономност може да не е само лична, тя може да е семейна. Не случайно живота е освен личен и семейен. Нали. Нали, дори член 8 говори за личен и семейен живот. Нали, смисъл, този живот ти го споделя с някой друг и може би е добре да имаш, нали, възможност тази автономност да я провериш в рамките на цялото семейство, нали, а не в рамките на личността си само. Така че компетентност, автономност и следващо последното е основателна причина или основателност, бих казал. Тоест, ти не можеш на всяка... Просто е така. Трябва да имаш някаква причина. И тук въпросът е дали една депресия е такава причина. Нали? Това е разговор. По всички тези неща, кога един човек е компетентен, кога е автономен, докъде се разпростира автономността му и каква е причината, която може да зачетем тази автономност при такава компетентност да доведе до това, ние да кажем, окей, довиждане, нали, щом си решил. Нали, това е изключително сложен разговор. Това правото няма как то да изготвим 15 на чат GPT варианта на това, па ние ще гласуваме тук. Нали, ние трябва да се договаряме точка по точка. Това е огромно. 100 страници общи условия, нали, има тук само по всяка една от тези точки. Както са общите условия винаги. Еми, да, ама никой не ги договаря там. Там ти ги налагат. Докато тук ние трябва да си ги разработим тези неща. Защото ето едно психично разстройство, да речем, може да доведе до некомпетентност, до липса на автономия и да не е добра причина. Това е нещо, това е което всъщност умъртия, нали, влиза. Да, нали, всъщност синът точно това твърди, нали, че именно тази клинична депресия в крайна сметка по един или друг начин е повлияло върху автономията на решението. Сега, факт е, че все пак тя е консултирана от специалисти, които са външни, независими от лекаря, който ще извърши евтаназията и така нататък. Тоест, нали, именно това е елементът, пък, който вече съдът в Страсбург е контролирал самата система. Дали тя отговаря на онези минимални стандарти, които са задължителни за държавата да положи грижа. Но всичко това, което каза Стоян, това е именно тези общи условия, няма кой да ни ги напише. Ние трябва това да го разберем. Това са големите теми на едно общество. То определя тези общи условия. Ние трябва да започнем да се сенсибилизираме. Аз нямам нищо напротив, след 60 години, т.е. горе-долу, когато мен не би трябвало да ме има тук, обществото ни да стигне да приеме собствения си закон или нещо друго. Но нашата задача е да започнем да сенсибилизираме. Да започне да се говори, да се повдигат тези въпроси, да се намери поетапно. Нали, не казвам утре. Най-малкото това. Отгоре на всичко не смятам, че може би белгийския закон не е най-правилният. Там имаш много лесен достъп без връзка с държавата. Например, португалският и испанският модел са значително по-консервативни, но те изискват все пак лицето, което ще се ползва, да има някаква уседналост. В Испания се казва, поне последните 12 месеца той да е в Испания, т.е. да имаш някаква възможност да се интегрираш в това общество, което ще ти предостави тази грижа, и второ, да може лекарят, който е, да все пак да те наблюдава, да може да има някакви по-дългосрочни. Нали? Т.е. отново това е въпрос, който ще бъде решен, но на ниво общество. Защото в противен случай, ако ние кажем, те как го измислиха, а добре, ма те, тези, които са го измислили, те са нашите избраници. Ние трябва да им кажем как да го измислят. Тук едно нещо, което ми стана любопитно. Всъщност съда реферира ли в крайна сметка
към някакво количество от обсъжданията, които са се случили преди да се въведе законодателството в съответната държава. Защото, нали, казахме, че това законодателство в крайна сметка е резултат на серия такива обсъждания, нали, философии, етици и така нататък, са водили, проблематизирали се го това нещо. И съответно, те проблематизирайки го, най-вероятно са минали през такъв тип случаи. Тези случаи най-вероятно са се седили хора. Нали. Някой няма да иска съответно да уведоми близките си и неговия случай няма да е физически, ще е психически, нали, то може да направиш една блок схема, нали, като да кажеш, ето всичките кейсове. В Белгия, между другото, това законодателство е било обсъждано в самото решение. Те правят много кратки препращания, най-вече към становища, които са дадени в самото производство. Те не правят, поне не се вижда от мотивите на решението да са правили по-задълбочено проучване на предхождащите, да го наречем, подготвителните етапи на развитие на законодателството, но в белгийското общество това законодателство е обсъждано в продължение близо на 35 години. Най-различни, има много различни становища, не е прието еднозначно първоначално, трябва също това да го имаме в предвид. Така че това са, нали, елементи, които неминуемо влияят върху преценката. Нидерландското законодателство от тази гледна точка е много интересно, защото първоначално там пък развитието, защото Нидерландия е една от държавите, първоначално се либерализира чрез решение на Върховният съд. Впоследствие законодателят изрично забранява, след което той легализира, реакцията е малко по-остра, законодателят се връща и затяга режима. Тоест, виждате как реакцията на обществото... Като на COVID-кризата. Да, реакцията на обществото е това, което води правният режим към определено състояние. Така че много са... Френското общество също е доста поляризирано, въпреки че като че ли по-голямата част от обществото е все пак в подкрепа към либерализирането на този. Но това отново виждате, това са 60 години дебат. Да. 60 години и дебат по един, и то няма консенсус. Един консенсус категоричен. Не случайно казвам, в момента знам един проект, ама какво ще излезе накрая? Това никой на този етап не може да го... нали, трябва да е някой много такъв сбрачка, нали, пътешествие в бъдещето, за да може да знаеме какво ще се случи. Но със сигурност, нали, има... И само да кажа, от момента, в който 2022 година, между другото, по странни стечения на обстоятелствата, деня на смъртта на Годар, когато се обявява, че той е това, е деня, в който за първи път френският орган, който е за научни етика и така нататък, вдига анатемата си, нали? И започва да създавате наречена конвенцията за развитието на, нали, обсъждането, обществен конвент. Нали, това отново е, ето виж формата как започва, нали, чак тогава активно. Тоест от този момент насам в френското общество няма месец, в който било списание, било предаване, било нещо друго, което да е в медийното пространство, да не обговаря тази тема, за да види, за да тества обществената реакция. Това е ролята, за която говорим. Да. Нали, така може да се случи. Когато вече имаме някаква достатъчно стабилна основа за дебат, която е подготвена през години, вече тя се отваря широко. Така че... И да, и тази блок схема, дето казваш ти, или табличка, тя трябва да се направи, да се изгради. Къде са риск, кои са вариантите, какви са рисковете. И кои са проблемите, да, спорни точки. Да. Това са експерти, могат да го направят, но знаем, че експертите не са почитани в това отношение. Много често, ако политика не харесва експерта, го сменя, а не обратно. Не? А то в момента практически политиците играят ролята на експерти, баща и майка. Това е проблем на съвременните общества, не само българското. Да. Нали? Ние някакси се... На времето науката беше съвременните герои. Нали? Някакси ти възприемаше, че интелектуалецът е човек, на който ти можеш да се довериш изцяло. И беше съвременният Олимп, нали, ти да получиш статус на такъв, означаваше, че вече си въз... Нали. Днешното общество не познава кумири, няма тези репери, нали, всичко се критикува, всичко може да бъде подложено. Нали. Това няма лошо, защото това е критичната мисъл. Аз съм до известна степен привърженик по-скоро на това, че няма...
някакви такива свещени крави, като в индийската. Нали? Но разбира се, когато ти си готов да хвърлиш камък срещу нещо, такова трябва да си на нивото, на най-малкото на този, с който искаш да се бориш. Не можеш да водиш това разговор. И понеже ти като не можеш да го водиш, нямаш това ниво, ти започваш да крещиш. Да, меташ камъни. Меташ камъни. Да, и аз смятам, че това, което дължим на такива авторитети, е да ги слушаме. Не да, да ги чуваме. Да ги чуваме. Хайде така, не да ги слушаме в смисъл да им се подчиняваме, а да чуваме какво говорят. Обаче е много трудно. В нашата епоха е много трудно да чуеш. Нали сме го говорили много пъти по най-различни поводи. Но това, което нали, на нас не липсва, е нали, да слушаме наистина. Ние много често това се опитваме да правим в Vox Nihil, нали, да дадем го думата на хора, които трябва да. Не трябва, които смятаме, че е добре да бъдат чути и се заслужава повече, отколкото да чуеш още 283 човек, които едновременно с нас говорят по същата тема. Нали, затова знаеш, че един от големите ми проблеми с подкаста е точно този. Нали, кой говори? Нали, защото аз искам да чувам опрени хора, а не просто някой, който говори, защото му е интерес. Нали, това е голям проблем на нашото, защото в момента има едно огромно бърборене. Ние сме Vox Nihil, т.е. ние сме бърборани, така или иначе. Но все пак се опитваме нали, да имаме гости, които себе да, могат да кажат нещо риск повече да от прекратя за малко бърборенето и да отидем в една специфика. Едно от нещата, които мисля, че миналия път адресирахме е, че окей, нали, ние казваме, че нали, тук трябва да има някакъв етически, философски разговор, нали, трябва да има обществена дискусия, прочее, нали, това да стигне до законодателство и съответно да има серия мерки и репери, които да не които да гарантират, че това няма да се злоупотребява или поне не в някакъв процент, който нали, да е различен от някаква статистическа грешка. Нали, защото аз не знам за перфектен процес, не знам дали това е възможно някога да се постигне и да няма никакви злоупотреби. Тук е предвиден пост-контрол. Казвайки това нещо, смисъл това е другото нещо, което мога да си представя, че все пак злоупотребата е наистина сериозно притеснение. Ако аз съм честен, пълно за мене, в контекста на България, това според мен е съществен проблем. И като цяло в контекста на други суверени, които нали, просто не работят много добре с институции или съответно имат серия съображения, свързани с това, че малко корупция има тук там и нещата не се получават баш по начин, по който работят блоксиемите. Съответно, не можем да си представим някакъв такъв, как да го кажа, nightmare сценарио, където, окей, една от тези държави е да не е България. Примерно ще си харесаме нали, чудесна Унгария, където ще ходя тази седмица. Не може да си представим такъв тип държава всъщност да развъди едно гнездо на практически легализирани убийства. И съответно това да е нещо, което отваря една дупка в Съюза, което няма да е много лесно за затваряне. Така, това е един от основните проблеми. Между другото, колкото да е странно, Унгария в момента стои на тръни, защото тя е тази, която е следващата точно в тази материя, която ще трябва да бъде на пангара. Нали? Смисъл, чакаме решението, то на голям състав, така че би следвало до края на годината да излезе. Ще разбереме. Нали? Там само, че точно между другото тази хипотеза, за която говорихме с наказанието, с преследването и така нататък. Тоест е съдът някой, който е извършил извън тях. Да, то е специфична ситуация. Винаги може да го има точно заради това, всъщност, ние трябва да може да реагираме групово. Заради това идеята е, че когато ние видим, че вече се задава тази ситуация на хоризонта, тя я има. Нали, очертахме. Тя е на хоризонта. Ние трябва да може превантивно да седнем и да кажем, окей, дайте да видим как да действаме. Нали, т.е. за да се избегне подобно нещо, нали? Ние трябва да може да действаме колективно, а не да си казваме в България е забранено, точка. То хубаво е забранено, но не може да спреш духа. Нали? Той ще излезе извън това. И когато ти си в малцинството, гласът ти няма да бъде чут. По-добре е да можем да започнем да говорим по тези въпроси. Не като дали в България да се признае. Аз съм далече от това в една нация. Не говорим за държава, защото държавата е малко по-различен тертип. Но в една нация да се налага нещо на сила преди обществото да се да е достигнало до това нещо за възприемане, това е кауза пердута и най-лошото може да провокираш по-остри реакции, така че
да си, вместо да изпишеш вежди, да извадиш очи. Горе-долу май това го правим последните 11 години. Така. Но да. Значи да, всяко налагане. Но ние вече като държава трябва да знаем какви са предизвикателствата пред нас. Това е всъщност точно идеята с климата. Реагираш преди да е дошъл изменението. Ти трябва да можеш предварително да си наясно, че бъдещото поколение ще се сблъска с това. Не да го оставиш да се сблъска челно, а да започнеш да го подготвиш. Да има възприемчиво население. Не само. Държавата да може да е активен участник в процесите. Да може да е там, да знае какво се случва и да можем съвместно да намерим, да си изкажем притесненията. Няма някой, който да се сеща за нашите притеснения, ако ние седим отстрани на масата, казваме, аз съм ви сърдит и няма да говоря. Няма да гласувам или нещо друго. Няма как. Нали, смисъл, ние трябва да можем да говорим. За да може да се говори, нашата държава трябва да има някакво ясно разбиране по този въпрос. Нали, смисъл, идеята на този подкаст днес, днешният епизод, ми се ще да бъде това. Не да кажем, окей, отидете да се евтаназирате еди къде си, ако желаете. Да. Или ето не случайно не споделяме условията на законодателството. Нали. Не и нали, другата опция, те искат да ни убият. Нали, и ще дойдат утре и ще започнат да ни евтаназират. Нали, няма как. Все пак евтаназията си иска лично твоето желание. А идеята е да кажем, окей, пред нас се поставят предизвикателства, на които ние ще трябва да отговорим. Може би няма да е утре. Може би даже няма да е следващите 5 години. Но в рамките на до 2040 година този неминуемо ще дойде при нас проблем. Аз казах, нищо не ни казва, че ние нямаме вече такъв проблем. Там да е някъде... Просто не е повдигнат. Да. Просто не е повдигнат. И все още няма някой, който да се... А ние обичаме да се борим за наследство, за еди какво си, защото имаш ето този проблем. Ако ти си отишъл и си придружил твой близък, който да отиде в държава, за да се евтаназира. В България би имал някой, който се бори за наследството, интерес ти да бъдеш осъден, за да бъдеш признат за недостоен да наследяваш. Той като съучастник практически. Да. Или помагач, без значение. Да. И тогава при нас дела болт за такива неща. Нали? Тоест винаги може да се появи. Имуществения интерес. Ще вкара етиката. Да. На масата. И тогава ние трябва да знаем как да реагираме. Ето това е практическото. Нали, заради това казвам, тези дела, те са жълтата светлинка, която ни казва, вече на дневен ред стои това. Така сме на темата за злоупотреба. Нали, тук по-скоро разгледахме злоупотреба от страна на хора, нали, смисъл злонамерени, нали, примерно хора, които искат да вземат имоти, ниви, неща и така нататък, нали, с някаква конкретна цел. Нали, но отново, ако минаме през разговора за, нали, държави, които не са супер, нали, другия ползвател на такъв тип законодателство би бил потенциално баш държавата. Тоест, може да си представиш вариант, в който имаш такова законодателство, с което, нали, може да има някаква процедура, но вследствие на политически режим и прочее, то бива използвано, така че примерно се сегрегира и да се буквално се убива, нали, някаква конкретна прослойка от обществото. Може да е всеки неща, може да е малцинство под някаква форма и прочее. Това сме го виждали. Това, да ти кажа тези неща, както той каза, сме го виждали и без да има режим на евтаназия. Евтаназията по принцип не би следвало да може да имаш такъв механизъм, при който държавата да го принуди или нещо друго. Нали, това зависи ли от процедурата, по която това нещо се прави? Може да се самосезира, грубо казано. Не, тя държавата не може да се самосезира, за да те евтаназира. Нали. Това би било вече нарушаване пар екселанс на член втори. Нали, тук държавата е задължена да се грижи. Държавата не може да го направи. Няма да й е нужна евтаназията. Ако тя реши да го направи, мисля, че за съжаление собствената ни човешка история ни е дала достатъчно примери за такъв тип
медицински евтаназии, нали, няма да се връщам чак толкова назад. Но не, за твое добро и за доброто на нацията, прочистването да, и така нататък. Да, нали, с течение на обстоятелството точно преди да дойде, трябваше да говорим за геноцида от Руанда в 94-та година, където за 10 дена са избити над 800 000 души. Така че и без легализиране на евтаназията. Нали, така че това не е проблема. От гледна точка на няма ли да е по-политическо приемливо в рамките на това? Не държавата е заплахата тук. Не държавата е заплахата. Заплахата е самия човек. Ти му даваш инструмент. Ти му даваш инструмент, с който той може да посегне върху другия или върху живота на другия. Ти трябва да си сигурен, че когато се даде този инструмент, той ще може да бъде използван правилно. Тук не държавата е тази, която... Тук държавата трябва да пази. И това е нейното задължение. Да пази това, че когато един човек наистина страда, и че той е изпаднал в това състояние, при което, защото наистина, когато ти страдаш от много тежки болки и така нататък, е много различно твоето възприятие на света от момента, в който ти си в един по-такова абстрактно състояние, ти знаеш, че си болен вече от едно заболяване, което има летален изход и ти казваш, аз бих искал, нали, да не изпитвам тези болки и страдания и искам да се евтаназирам. Нали. Тогава е съвсем различен примерът. Да не говорим, че с много миналата година в университета на Рен имаше един дебат, който водихме с хора, които се занимават с именно палиативни грижи в края на живота. И те даваха пример редица случаи, когато пациенти, които са били готови преди това да пристъпят към те наречената медикаментозна кома, която им се полага в възможността преди да бъде преустановен на практика по естествен път живота им, те са отказвали. В смисъл, до такава степен те пък са се вкопчвали в живота. Ето друг пример, че ти не знаеш къде да стигнеш. Как да регулираш тези неща. Много е проблематично. То за тях това е спусъка практически. В смисъл комата, защото след комата... Те преспиват, за да не усещаш болките, нали, казваш. И въпреки всичко, те до последно... Ето пък, нали, обратното възвръщане в това, което каза Стоян. Идеята, че ние иманентно имаме това усещане, че може да се случи чудото, може да се появи изцелението, надеждата. Нали? Дори в тези случаи има хора, които, нали, споделят до последно, нали, лекари, които се занимават с това и те казват, аз как да съм сигурен, че когато използвам правото, което ми се дава в ръцете, аз съм избрал правилния момент. Нали? Тоест, много по-многопластово е, за да казваме само направо. Но тук това, което ни казва Мортие срещу Белгия. Държавата трябва да може, когато реши да предприеме това, да гарантира правата. И от тук идва вече вторият елемент, за който ние тръгнахме някакси малко кривнахме. Защо ние трябва да имаме доверие, когато една държава, т.е. нали, за приемането на етичният избор? Тръгнахме от недоверието. Когато Белгия, да, от недоверието. Нали, когато Белгия е възприела това и, например, граждани на друга държава, член, е отишъл, например, на Европейския съюз, в рамките на някои от свободите, например, работник. Работя, отивам в Белгия в рамките на една свобода, която ми е гарантирана директно от договорите. Работя, живея там, нали, установил съм се, изградил съм някакви, никой не е застрахован, заболяване, тежко, летално. И аз, да, аз не, вече като гражданин на Европейския съюз, аз не съм длъжен за да работя, да се откажа от българското си гражданство. Аз съм горд с това и си продължавам да се български гражданин. Нали, съответно, аз нямам задължението, отивам като гражданин на Европейския съюз, аз имам правото да потърся тази грижа за края на живота. И идеята е, че щом тази държава е изградила система, би трябвало другите държави да се доверят. Нали, това е взаимното доверие, което трябва да изградим помежду си, че тази държава, щом е гарантирала това за собствените си граждани, ще го гарантира същото право в обем и на другите граждани. И заради това те няма да са занушени техните права. И няма нужда, както се казва, ние да преследваме който и да е било заради това, че той е извършил нещо, нали, което една държава е счела за законосъобразно. Нали, този проблем не ни се случва, когато признаваме някое чуждо гражданство или права, които са направени. Просто тук трябва да приемем, че това е етичен модел, който приземаме, че е гарантиран. Това е малко като признаване на образование или на академична длъжност. Да. Също имаме доверие. Дали ни е доверие? Не, някой каже, той пък какъв е, той е с това образование, медик, лекар, къде е завършил? Макар че има проблем в това, в интерес. Има проблем на всяка. Винаги може да има. Той идеята заради това, че ще се... Заради това ти приемаш...
нали, някакви минимални стандарти, това, което ни казва конвенцията. Това, е, минималните стандарти. Четири неща, които тя казва. Как трябва да бъде, какво следва, за да може да считаме, че една държава изпълня своите позитивно правни задължения. Кажи ги, ако искаш. Не, те са предвидени именно да имаш процедурата да е законодателно уредена, да имаш възможност за предварителен и за последващ контрол, че в следващият момент трябва да имаш тази законодателна рамка да обхваща конкретните действия, които ще се разглеждат, нали, т.е. да има много детайлно разписване на тези репери, за които коментираме и съответно да има възможност за последваща проверка на изпълнението. Тоест да може да се гарантират мониторинг върху това. Контролиращ орган. Да. А, добре, това е по-скоро, може би, технически въпрос, но тези четири звучат като някакви много, много рамкови неща. В смисъл, някъде казвате, че... ама нямаш някъде... ето, всъщност, серия от стъпките, които трябва вече са като конкретни стъпки вътре. Държавата. Има пет стъпки, които без тях може да имате законодателство, ама то е туземско. Това няма как да бъде, защото ако ние ги сложим тези стъпки, това означава да ти се наложи модела. Всяка една държава ще реши как да бъде. Нали, Белгия е решила, че психическите заболявания влизат вътре. Никой не в Испания това не се включва. Добре, ако ние утре решим да гласуваме нещо такова, примерно, ние сме държавата, нали, Стоян Ставро. И съответно в тази държава просто казваме, тук една леля ще казва дали е окей или не, и съответно тя ще е репера, една друга леля ще проверява. Значи ние ги казахме, тук става въпрос за определени обективни. Вътре има, например, когато се касае за последващият контрол. Всъщност там, където Белгия е санкционирана по това дело и където единствено има установено нарушение, то е в последващият контрол и фактът, че всъщност системата, която е изградена в Белгия, не позволява или по-скоро допуска лекарят, който извършил процедурата, да може, тъй като той е бил член на този съвет мониторингов, той всъщност не е бил заменен, той гласувал по отношение законосъобразността на собствената му процедура. Е, да, това е малко нонсенс. Това е нещото, т.е. те казват, вие трябва да имате определени, нали, ние само ги изборихме като заглавия категории, да. И категории, но там си има изисквания да има независимост, да е външна нали, по отношение на процедурата, медиците, които са участвали. Ако този човек, той трябва да има гаранция, че той няма да взема участие в решението или че ще замълчи или че изобщо няма да участва в обсъжданията и така нататък. Тоест има такива елементи, които са, разбира се, кейс бай кейс изведени в казуса и то с оглед на фактологията, която имаме по него, но има такива изведени. По отношение вече на другите елементи, няма как. Всяка една държава сама трябва да може да го реши. По-скоро да, идеята ми беше, не тръгваш от бял лист. Нали? Смисъл, има... Да, между другото, една много често разпространена практика е кулинков такъв период. Тоест, защото решението срещу живота, тоест решението ти, нали, служи край на живота ми, е едно от най-тежките решения. То трябва да мине най-висок праг. Не е като да си купиш домати. Нали, смисъл, това е решението на живота ти. Нали, така че в този смисъл то трябва да бъде проверено многократно. И с оглед на неговата компетентност, неговата автономност, основателната причина и така нататък. Но това не е достатъчно. Дори тези три неща, за които аз споменах преди малко, трябва да има и много тежък процес. Процедурата да му пречи срещу всякаква, както не трябва някакъв имот, просто ще си подариш днеска имота, защото ти скимнал, нали, трябва да скажеш данъчна оценка, после на гаскица, кадастрална схема. И то ще отиде един период, ти може да се разколебаеш и нищо да не направиш. Значи просто аз се менажира наистина от държавна администрация и мисля, че никой няма да се занимава. Никакъв проблем. Сега това пак ще бъде пък вече другото, нали, че ти все пак, ако имаш и решиш да допуснеш тази, това е едно друго дело, което е срещу Швейцария този път. Ако ти пуснеш администрирането на подобна възможност и трябва да дадеш да е все пак достъпна. Mm-hmm. Тоест не трябва да я правиш прекалено след 10 години, пък... Да. Нали, тоест, защото ти след 10 години може да е вече... В Белгия беше един месец, нали така? Чаквателен период, видим дали същия. Нали, това е възможността решението. Ти да можеш да потвърдиш отново съзнателно решението си за тези неща. Тоест... Всяка една държава има някакъв подход различен, който е преценката. И отново казвам, това трябва да бъде внимателно. Не, нещо конкретно обаче. И заради това ние казваме, аз не искам утре, не искам да го видя като внесен законопроект в Народното събрание, защото това означава, че някой друг, без да знам какъв е дебата,
как се е водил, е взел някакво решение, което след това да се чуда какво ще го правиме. Нали, заради това казвам, нека да започнем по-далеч. Нека да започнем с говоренето. Имаме базата, защото това нещо е факт. Утре ще го... ще се случи. Нали, едно от решенията, които е предхождащо, то е румънско, то е съседна... Нали, то е на границата ни. Се случват такива неща. Ще се случи неминуемо един ден при нас. И е по-добре от сега да започнем да ги говорим, да ги обсъждаме, да водим... Да, няма да е най- сигурно живият разговор, или обратно, може да бъде супер емоционален или твърде емоционален разговор, но ние трябва да знаем, че това нещо ще го има. Напълно съзнателно, нали? Че отсреща може да провокираме и бурна реакция и обратното, но да се води. За да може поетапно обществото ни да намери собствения си точка на баланс, при която ще каже осъзнато, ние това нещо казваме сега не, или ние сега ще се грижим по някакъв друг начин за нашите пациенти, за нашите близки. Нали? И защото винаги, в крайна сметка, след като един човек почине след тежки болки и страдания, си задаваш въпроса, направи ли си абсолютно всичко за него. И същото го има. Той в двата случая ти можеш да носиш вината за, или поне огризението, като каза Стоян, за това, че ти не си, може би, направил всичко възможно. Възможно. Поне по твоята субективна оценка. Така че тези неща трябва да може да ги обсъждаме. И Мортия е много добър случай. Едно последно нещо, може би, свързано с това нещо, като за финал, освен Стоян, ако няма нещо. В тая връзка аз съм напълно съгласен. Напълно съм съгласен, че, нали, е необходимо обсъждане, необходимо е да се проблематизира и прочее, и да не се появяват просто някакви неща, които са привнесени от някъде, така че се влага, нали, някаква конспирация, ама сега кой го предлага това нещо, защо го предлага и така нататък. Мисля, не трябва да се появяват като гъби и просто след това тогава да влизат в под формата на някакъв закон, което, нали, срещу него да се подскача и прочее, да е някакъв ужас, защото наистина е странно и наистина е несвойствено. Само ще има и следния проблем, според мен. Ние хубаво казвам всички тия неща и представи си, че ние утре по всички такива по-щукотливи теми, особено започваме тези дълги обсъждания, започваме, нали, там да мислиме по темата, да се включваме и така нататък. Проблема е, че то ние не живееме във вакуум. Нали? Нашата държава не е на Луната и не сме само ние. Съответно, до нас е пълно с други държави и съответно ние сме в една общност, където съответно има серия практики и прочее. И то се получава, че ние хубаво, дори да имаме доброто желание в момента да почваме да ги дискутираме, както съм сигурен, че е необходимо да направиме, то просто никой не ни чака. И за серия от тия неща просто решение ще да се случва, защото иначе сме супер назад. И тук по-скоро коментарът ми е, не е ли това също само по себе си едно напрежение, което се привнася, което просто няма как да се изманежира по някакъв културен начин? Защото ако Франция са имали 60 години, ние нямаме 60 години. Мисля, ние може да имаме 6 години, в добрия случай, в които, нали, може да водим този разговор, но съответно ние сме едни от последните, където ще го въвеждаме това нещо. И някак си нали, се получава, че нашето... Просто няма да имаме времето, в което нашето общество да е стигнало до някакъв равновесен, някакво равновесно положение, което да може наистина да осмисли и да няма този проблем с всички други законодателства наоколо и да се чувства изолирано в някакъв смисъл от една чужда Европа. Да, съгласен съм, но пък си представи да не водим дебата и след 6 години пак да го направим. Аз със сигурност това не е аргумент срещу водене на дебата. На второ място, да. Никой няма да ни наложи да го направим. Аз отново казвам, това, което най-много ще бъде поискано от нас, е просто да кажем, окей, щом аз го приемам, значи това има последици. Като настъпи евтаназията, какво е? В Белгия ти казва, издам ти смъртен акт, че си починал от естествена смърт. Това означава, че от тук насетне се откриват всичките правни последици, както са настъпили, които биха настъпили следствие на това, че ти просто починеш по естествен път. Тоест, за нас би трябвало този акт да бъде приравнен просто на смърт, каквато е настъпила по хиляди причини, повече, които може да бъде. Да, повече адресирах, нали, ефекта на, нали, отчуждяване от Европа през такъв тип неща, където не са били дискутирани при нас, са дискутирани, да, дълго време там. Това ми е по-скоро е коментара. Но това е проблемът и на Европа на двете скорости, за които си говорим. Не забравяй, че ние сме 45 години назад в този дебат. Ние бяхме изолирани 45 години от дебата на съвременна Европа. Нали, те се движиха, ние може да очакваме, че те някой ще спре да се развива, само за да може ние да ги настигнем. Заради това и те не очакват от нас това нещо. Нали, всяка една нация ще трябва да стане готова тогава, когато го усети.
И тя тогава ще се присъедини към даденото решение. А от нас единственото нещо, което се иска е да също така да не очакваме, че те ще спрат. Да се развиват и да задълбочават, да развиват обществата си, нали, както те го решат. Това е тяхното. Но просто да кажем, окей, живеем тук. Така както е било в Бел епок. Нали? Приемаш, че те са такива, ние сме такива. Живеем заедно. Нали? А не да казваме, о, тези ги осъждам. Нали? Това е, еди, каква си Европа. Това е Европа на различията. Това е Европа на различията. Тя всъщност, това е единни в многообразието. Това е девиза на Европа. Не унифицирани. Единни в многообразието. Тоест, ние трябва да можем по еднакъв начин да третираме едни същи правни последици. Например, брак. Бракът, без значение дали е между мъж и жена, мъж, мъж, жена, жена. Нали? Брак. Тоест, бракът поражда правни последици. Нашето общество е избрало бракът да бъде между мъж и жена. Чудесно. Като този брак ще породи правни последици в държава, каквато е Франция, и те ще признаят всичките... Ще наследяват. Ще се наследяваме, ще могат да представляваме децата си до навършване на 16-18 годишна възраст и така нататък. Чудесно. По същия начин бих искал, когато иде, дойде двойка, която е сключила брак съобразно френското законодателство, без значение от пол. Просто тези последици да бъдат признати в българското общество. Това не те задължава ти да признаеш брака. Нали, още решението Коман, за което си говорим, то не казва признайте брака, това е румънското дело. Преди, признайте последиците, които са свързани с този институт. По същия начин и тук. Това не ни казва признайте евтаназията. Евтаназията ще породи правни последици. Тези да. Последици вие трябва да ги съобразите и да ги признаете. Тоест, пристигна при нас един смъртен акт, не се ровим или еди какво си. Човекът е починал. От момента на смъртта се открива наследството, поопределя се кой е реда на наследниците и така нататък. Ако има застраховка, това не е самоубийство и така нататък. Нали, ако е използвал процедурата по асистирано самоубийство, за да го реши. Ето това са нещата, които са важни. Да. Нали, това ще се изисква от нас. Оттам насетне обществото е достатъчно свободно, когато, както и съобразно начина си, да прецени какво ще последва за него. Мразя да завършвам песимистично, нали, може би нехай си така отида в тази посока, но наистина, честно ви кажа, за мен това е едно от по-сериозните притеснения, че различията изглежда, че се отварят все повече и повече в това отношение, а някакси предписанието, което даваме, трябва повече да го върваме, въпреки че съм напълно съгласен с него, ефект. Ми изглежда, че той даже няма да помогне в тази посока. По-скоро ще създаде допълнително разделение пък и не, при нас. Всъщност, трябва да може да говорим правилно. Ако тя се прави толкова бързо, нали? Това ми да. Но и трябва да говорим правилно. Не трябва да го крием в някакви тежки помпозни фрази или нещо друго. Когато говориме с ясни думи, когато му покажем на един човек, че той няма да е задължен утре да отиде да се самоубие или че никой няма да дойде да го самоубие, нали, както и да звучи, това е първата стъпка. Тоест, ние трябва да говорим ясно, лесно, спокойно и с думи, които може всеки да ги разбере. Защото, да, няма да стане изведнъж. Съгласен съм, но че ножицата се разтваря. Тя се разтваря по много теми. Не само именно. Тези. По страшно много теми. И ние виждаме това разделение в обществата, особено по линията изток-запад. Появява се нова желязна завеса, ма тя даже не е желязна. То се проявява един ров. Там, където беше желязната завеса, тя се отваря и се появява ровът, където е била заложена. И всъщност се вижда, че нейните, тя е проникнала твърде много надълбоко. Нали? И то е нормално. Тези общества не са си комуникирали в продължение на години, на десетилетия. Не може да очакваме да скочиме и всички да заживеем новите хора. Да. Нали. Най-вероятно, в смисъл, ние скоро ще догоним тези 45 години, които са били различни. Вече имаме 30 години, в които... Ама само, че не са спрели. Да. В смисъл, т.е. Ние ще направим същите брой години, обаче се оказа, че не могат да не се компенсират, така се казва, да се неутрализират на края, като 45 години. Така, 40, значи... Тук сега да влезем в политически разговор за прехода. Ако влезем, не за прехода. Ако влезем и видим съпоставката на обществата в Западна Европа от края на 80-те години, и състоянието, и темите, реакциите на обществата, които са в българското, нали, от източна Европа, ние ще видим, че ние горе-долу сме там. Да. Просто не сме другите не са спирали. Нали, те няма да седнат да ни чакат на камъка. Айде сега, давайте тук, нали, на вакса и те лад. Просто трябва да знаем, че ние може да положим малко повече усилия, за да напреднеме
Да, но... за някой това не е напредване обаче. Но това, и, е, това да. Е проблема, че нали, всъщност... Това е качествена оценка, точно така. Това е проблемът на фрустрацията и на социалното изключване. И... Да. Бай, момчета. Ами, сега не искаш да завършиш с нещо положително. Положително. Не, не, аз бих казал, че всъщност нали, наистина евтаназията има алтернативи. Нали, и през алтернативите тя се разбира по-лесно. Някакси, когато кажем да и не, тая ножица се разтваря, ние не осъзнаваме, че всъщност тя няма само две бедра ножицата. Всъщност тя е целият спектър. И в него нали, не е нужно да си от лявата или от дясната страна ножицата. Тоест, няма нужда да взимаш решение. Тоест, няма нужда да бъдеш ясен в позицията си. Тоест, това е много важно. И аз това и друг път съм ти го казал, когато някой ме пита, включително по много други биоправни теми. Ти си за ли си или си против? Човек, аз нямам представа какво значи да си за или против евтаназия. Също това е толкова сложно нещо, че аз не мога да ти кажа. Това не е лески, те се казва. Не мога да ти кажа за ли съм против. Ма ти не мога сега, тук трябва да си или за или против. Ми не знам. Нямам представа. Аз съм навсякъде в тази ножица и в един момент, може би, в една ситуация ще съм. Нали, за един въпрос по евтаназията бих съм на това място, по тая траектория, друг. Така че и там, именно в тая ножица, когато тя стане с много бедра, нали, безброй вътре в себе си и няма пространство, в което да режеш нали, някакви решения да ги изхвърляш, тогава виждаш, че всъщност хората се нуждаят от някакво разбиране най-малко. Тоест, дори понякога само да помогнеш, да кажеш на човека да, нали, аз съм готов да говоря за евтаназия. Това е достатъчно. Дори това е достатъчно, за да се откаже той примерно от евтаназията или пък да се успокои и в смисъл вече да не говори за евтаназията. Но когато му забраниш, т.е. оптимистичното е всъщност, че реално, когато се откажеш от, нали, така как да кажа, hard ethics decision, нали, т.е. много твърда позиция за това какво точно е евтаназията, лошо или е добро, нали, тогава ти позволяваш един разговор, в който пак да се връжа на това, което е според мен, любовта, позволяване на двете страни да се почувстват по-комфортно. Нали, не говорим, и тогава ще дойде и достоинство, тогава ще дойде надеждата. Нали, защото ако един човек, и това исках да кажа, то не е оптимистично обаче, че даже си го бях записал, че човек умира в самота, има една такава книга и така нататък. За съжаление, наистина е така, това е така. Човек, който умира е сам. Евтаназията, дори само като разговор за евтаназията, може да бъде някаква форма на заедност в края на живота. Нали, това е една грижа, която е невъзможна. Една грижа, която е непостижима, ти наистина не мога да помогнеш на един човек, който умира. Просто не мога да помогнеш. И това изисква единствено нали, да приемеш някакси, включително неговите колебания. Затова има ли смисъл този живот? Каква е надеждата? Какво ще се случи след това? Има ли изобщо смисъл тук да страдам сега? Каква е тая причина нали, да не се самоубия веднага и тук сега и да приключим всичко? Нали, смисъл трябва да приемеш човек какъвто е. Ако ти го обичаш, трябва да можеш способен на това, нали, в крайна сметка. Така че, ако ти миниш през този разговор, нали, през това отношение, някакси евтаназията се успокоява като тема и казваш, темата не е евтаназа. Темата е кой? Моя или кой си? Баща, брат, или кой си? Майка. Нали, това е темата. Темата е човек. Да, темата е конкретен човек, който ти адресираш нали, всички тези притеснения, заплахи и всякакви особености. Така че тогава нали, някакси разговора става постижим човешки, а не някакъв високопарен разговор за евтаназията. Той не трябва да е високопарен, защото евтаназията не е тема, която да е чак толкова. Тя винаги е индивидуална. Нали, в смисъл, всяка един казус е индивидуален и това е по-важното да знаем. Това не е темата, която ще е нали, голямата тема на нещо друго, тя е индивидуалната тема. Всеки един човек. Напълно съм съгласен и мисля, че това е перфектният ни финал. Благодаря, че ни удостои с втори епизод. Да, на мене винаги е малко предизвикателство, не като дойдеш тук с решенията. Нали? Съответно, малко съм такова на английски. На горещия стол. Стопът е на английски. Да, но се надявам, че ще направим и номер 3 за късмет. Да. Бол решение на европейски. И също да благодарим на нашите зрители и слушатели, че бяха с нас за този епизод. Надяваме се също и, че на вас би било интересно. Ако имате други теми, които са в това поле, покрай европейското право, винаги можете съответно да ни ги адресирате във Facebook на RATIO.BG, Instagram на RATIO.BG, на нашия мейл info@RATIO.BG или в нашия Discord. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.